Подбутвай го да не спира. Айде. Леко се навеждаш и така, много ти казаха. Не ще запомниш, но? Успокой се. Лекичко така. Малко да й премини сега стреса. Това винаги го има. Стига да има страх и адреналин заедно. О, Бенинджано. Ядно. Говорим за нещата от живота. Да, окръг. Да? Стига. Айде стига вече да преценя.